Здравейте, аз съм Shadow Hex и както виждате днес играме GTA 5 онлайн и започваме с нещо различно. Понеже обикновено ви показвам като се взема някоя супер кола или нещо подобно. И да, хора, днес ще ви покажа X80 Pro-то, защото я взех, но не съм ви я показал. Единствено на хората на стрима я показах, но там пък рядко идват хора повече от 100, така че или 200. Та просто реших сега да ви го покажа това нещо в клип. Та... Ето е тартайката, с тулинг на макс, така че колата си е супер бърза, тя е официално най-бързата кола, но мога да твърдя, че тя е пълен булшит за рампи и за такива неща. Сега малко се покараме, между другото искам да добавя защо нямам фейскам, просто програмата, скайпа, в момента нищо не ми зачита, че имам камера, не знам защо, което трябва да се оправи, защото и вчера и днес просто... Нямам камера, нямам идея защо. Просто бъгна, ей така. След като си я изключих от Skype и повече не иска да се включи. Просто fuck that shit, така. Единствено сега, опа, къде тръгнах аз толкова бързо. Искам пред вас да си я пребоядисам, защото този цвят... не знам, май така си беше класическия, не знам, oh fuck. Хиляда път се блъснах. Има една брутална идея, но не знам дали ще се получи. Сега ще разбереме. Оп. Аз имам иначе клип с нея, как игра състезание, но с лоурайд. И просто нищо не мога да се направи с нея на лоурайд. Тя е... Бати шита. Отново казвам, просто... Не става. Зенторното си остава водеща кола. Скоро ще излизат две нови коли. Даже не знам дали не са излезнали, защото... преди да включа GTA ми прави някакви апдейти, я да провериме. Не. Не са излезнали. Или, това ли е нова? Чакайте. Такова мая нямаше преди. Да, мисля, че това е едната нова кола. И това да е другата. О, нямам идея, просто... Fuck them. Отиваме си преводи себе колата. Фак, така. Чакай, монстъре, не! Аз пак, монстъре. Оф, аз много обичам да бъркам хората. Така, първо ми я поправете. Няма да дам повече 400 долара. Точно 400! Вие се рови казах да ми вземете максималното пари, да ви факам и да! Ужас. Много хубаво ми направите така. Primary color, нека бъде металик. Но искам да я направя черна. Черна, защото гледат са. Е така, просто си гледах в YouTube клипчета на анимета и изведнъж ми изскочи едно нещо, което сега ще видите на какво ще прилича. Black или Carbon Black? Всъщност нека бъде Black само. Или това графичното. Не знам, нека бъде черно, просто Secondary Color. Пак да бъде черно. Чайте, то е по-близко до тука. Ето така. Това е... Задвътре няма да го пипаме. Това са линиките. Силвър. Фак. Тука няма ли черно, е? О, това само да ми прецака работата. Оу, фак. Няма. Еми, тогава ще го направя, нека бъде бяла и така, най-добре, защото... Друг цвят ще изглежда грозно, плюс това и че отвътре това ми е бяло. Та, не знам, но това сега на вас не ви ли прилича на нещо? Батмобила на Батман, просто по-голяма простотия не можах да измисля, често. Затова направих черна колата. Защото ми прилича на колата на Батман, ужас. Оу, да. Сега искам да отидем на магистралата и просто да видите за какво става дума, за каква скорост. Че това чудо е супер бързо. Но повтарям, не си я купувайте, ако мислите да играете състезание с рампа. Просто няма да ви се получи. Ще съжалявате, че сте си дали парите. Аз лично не съжалявам, защото така или иначе ще си я купя. Брат, пази се, бе. Фаровете обаче са здрави. Гледайте какво става. Удрям се отпред, обаче ще си работят, а така. И сега малко да развиваме скорост. Да видиме. Тук обаче има много коли и няма да успея да вдигна максимална скорост.
Но горе-долу може да предположите колко ще се развие. С цяла една секунда е по-бърза от втората най-бърза кола в играта, а именно Т20-ката. Така че сами може да прецените за каква скорост става дума. Защото една секунда, това не е малко. Между Зенторното и Т20-ката и там още няколко коли, разликата е едва няколко стотни. А тази кола ги бие с цяла секунда, така че... What the fuck? Ей, това е кола. Та-да, мисля, че достатъчно тествахме, няма какво друго вече да ви показвам. И сега просто ще изгледате още едно състезание, та-да. Така. Само Зенторота гля май. И... монстъра с она джигитай, където не ме кефи мен. Леле, защо First Person се включи, бе? Не знаех, че това е максимално... Леле... Rest in peace, motherfuckers. Това имам чувството, че сме го играли. Лад, защо се... Леле, fuck me. Това май сме го играли, просто е било в плейлиста. Затова не обичам много да игра плейлисти, защото не знам кой съм играл и кой не съм. Не, Сезам, отвори се! Брат, закъсня с отварянето. Да, аз отворих на другия вратата, найс. А не, блъсна се. Ха-ха-ха-ха! Това е дебилен смях, просто ужас. Когато не ти е смешно, но се смеш. Отвори се. Затвори се, монстър, аз ти отварям вратата, не е често, брат! Леле, мале. Брат, няма да успея, брат! Не! Не! My life! Графиката е гъс, брат. Като не си си направил на утре, кога те пра. Леле, мале, Зенторно, рип. Айде, бе, машинка. Добре. Не знам какво стана, първият път нещо издаде... Брат, ти малумен ли си? Абе, тоя повече няма да го добавя тука, казвам ви честно. Кой това? Чаро Драган, айде, чупка, повече няма да те поканя. Не? Пич се, не мога да прочита. Ох, чакай, мръдни. Защо спираш? What? О, сетих се кой е това. Фак, пак ли няма да го целе? Ох, това става, да. Защо сте махнали пакта от Хари? Ще се обясни! Защо? Принципно той трябваше да си обясни, но той е решил да не обяснява. Така че... Няма аз какво да ви обяснявам. Време за мега лоу райчето. Не, не, брат, потънах. Рип. Аре да Зенторо! Брат, потегли! Ти флака ми тъпата кола, не ще да тръгне. Ааа, ядосах се нещо. Ама спри да потъваш, бе, шит! Кой става на колата, бе? Добре. Задържах се най-накрая. И ядосах се, че потъвам. Те го минаха, аз какво да направя? Тук няма съм пари обаче. За жалост. Wrong way. Да бе, wrong way друг път. Това е мега low ride просто. Ех, къде ти е края, бе? Трето място. Найс. Оу. Защо ти е рейза микрофон, сега се чуваш добре? Не, не се чувам добре.
Изпратихте снимка на кучето ми после на чат. Не защото прати IP-то на... Не! Това с IP-то... Няма нищо общо с него. И не го е пратил той. И никой не го е пращал на Петър, бе, само да кажа. Ако не сте разбрали. Защото не знам дали знаете. Аз няма да разказвам. Но... Така просто. Да си знаете. И трето място, обиче, за жалост, fuck me.